Започваме с здравната ни рубрика. Днес тя ще е посветена на грижата за зъбите. Много хора се оплакват от изкривени зъби, неправилна захапка, неправилно подредени зъби. Но за всичко това си има лечение. Повече за него и по-конкретно за използването на брекетите ще ни разкаже стоматологът ортодонт доктор Ирена Хасара. Здравей, Ирена! Здравейте! Добре дошла отново в нашето студио. Радвам се, че си мой гост. Благодаря. Изключително красива и чаровна, както винаги. Не мога да не, когато има красива жена, да не получи комплимент, независимо, че е от друга жена. Днес ще си говорим за брекетите. Така, може би, последните години много навлязаха като че ли и в живота, и в приложението на много родители, деца и така нататък. Нека да кажем всъщност какво представляват брекетите. Брекетите, това са елементи, които стоят трайно залепени върху зъбната повърхност през целия период на лечение. В превод брекет означава ключалка, към която се включват различни типове дъги, в зависимост от деформацията, която ние лекуваме. Действат 24 часа, заради това естествено при тях като време за лечение се изтегля много, на 100% е гаранция на резултата и така. Колко вида брекети има? Има метални брекети, имаме естетични брекети, които биват сапфирени, керамични, композитни. Има и лингвални брекети, това са вътрешни брекети, които се поставят от вътрешната страна на зъбите. При тях може би важи правилото, че не криете усмивката зад брекетите, а криете брекетите зад усмивката си. Добре, но аз дори съм виждала някой с вътрешни брекети, надали съм разбрала, що ме така, но не се ли използват повече външните? И всъщност каква е разликата между двата вида поставяне? По принцип, вътрешните брекети се използват повече за публични личности. Те са изцяло като време за лечение наистина съкратяват доста. Една идея, първата седмица дават лек дискомфорт от фъфлене, смущение в артикулацията, но това е за една седмица, не повече. А това не се ли получава и при другите брекети? Не, това не. Тоест при външните няма такива признаци? Да се получи съскане или фъфлене, не в никакъв случай. За разлика естествено от пластинките, шиничките, които се използват при децата, те са с непце и неминуемо се получава. Но главно за тинейджерите препоръчаме металните брекети, защото те са по-лесно се почистват, по-удобни са за самите тинейджери. Естествено пък за хората, които са примерно като фотомодели, манекенки, при тях естетичните са предпочитани. Добре, едните влияят ли по по-бърз начин? Примерно вътрешните, когато са скрити, да по-бързо да лекуват и да оправят зъбите, а външните не? Или няма разлика? Една идея, естетичните брекети се водят малко по-бавни като време за лечение, тъй като триенето на дъгата в слота се забави, оттам нататък се забавя времето за лечение. Затова най-добрите са металните брекети, но пък те от друга страна са малко по-неестетични. Да, ти каза, че има няколко вида. А всъщност, ако дете с проблемни зъбки дойде при теб и трябва да се поставят такива брекети, ти какви би препоръчала? Металните брекети. А другите за какви случаи се използват? Не, главно от гледна точка на това, че наистина, примерно, не може на момиче, което работи, примерно, на рецепция, да имат някакви ограничения от тази гледна точка. Те предпочитат самите естетични брекети. Те не се виждат толкова, има си естетични дъги. Лингвалните брекети, пак казах, те са много хубави, но естествено и много скъпи. Добре, ние започнахме да обясняваме какви и колко вида има. В какви случаи е препоръчително слагането на брекети? Значи няма ограничения по относно използването на брекети. Те се използват в различни случаи, в зависимост от тежестта на зъбно-челюстните деформации. Няма строго индивидуален или определен случай за използването на брекети. Абсолютно всичко може да се лекува с тях. Естествено, в зависимост от парнаталният статус. Така, имаме няколко снимки, които виждаме. Да, това е една много силна изразена компресия. Кучичките са силно вестибуларно разположени, кръстосана захапка. Няма никакъв проблем. Абсолютно след поставянето на брекети около година, година и половина, вече като време за лечение може да се постигне перфектната усмивка. Тоест тези неравни зъби, които ние виждаме, с едни брекети може да се изправят, така ли да разбирам? Абсолютно, да, защото брекетите действат в триизмерна позиция, т.е. те местят зъбчето наляво, надясно, напред, назад и нагоре и надолу, във вертикален аспект, във всички позиции. Това е най-доброто, което е. Това да не би да е вече крайния резултат. Да, крайния резултат.
За да се постигне този резултат, колко време е носен? Значи около година и половина конкретно пациентката. Дори при нея не беше завършено лечението както трябва, тъй като тя пътуваше в чужбина. И около година и половина. Добре, казваш, не е било завършено лечението. Какво е лечението, освен носенето на самите брекети? Какво друго се изисква? Значи имаме активен период на лечение и пасивен период на лечение. Активният период на лечение е свързано, когато вече се лепят брекетите. Идва пациента всеки месец или месец и половина за контролен преглед, което естествено или се сменят се да ги различни, нали, контролен преглед се прави, след което при свалянето на брекетите се поставят едни ретенционни елементи, които биват трайно фиксирани или пък снемаеми. Снемаемите са нощни шини или пластинки, вакуумирани шини, безцветни вакуумирани шини, които задължително се спи с тях. Като естествено времето пък за носене на тези ретенционни елементи е двойно, колкото активния период на лечение. Тоест, ако пациентът е носил 1 година брекетите, 2 години трябва да носи тези нощни елементи. Тоест няма вариант да махнем брекетите и до там да се приключи? Не, в никакъв случай. Сигурно трябва да се продължи това лечение. Задължително е, ретенционният период е задължителен. Бива също, ретенционните елементи биват също и фиксирани, т.е. едни елементи, дъгички, които се използват, които се лепят от вътрешната страна на зъбите, биват кевларни ленти или пък ретейнер, който е от метал. Или там едни специални дъгички Twist, които се залепват от вътрешната страна на зъбките и вече пациентът с тях всичко прави. Яде, говори, нито се фъфле, нито нищо. Добре, всеки пациент, дете, родител ли, ако пожелае, може да сложи такива брекети или все пак е по препоръчване на стоматологът и заболекаря? Ами почти не съществува индивид или човек, който да няма проблем с зъбите си, или поне определено са много малко хората. Неминуемо, примерно при по-възрастните пациенти имаме една травматична захапка, която рано или късно тя води до изтъркване на емайла, до разклащане на зъбите, естествено и до по-ранна загуба на самите зъби. От тази гледна точка е желателно, за да се предотвратят тези пародонтални проблеми, да се поставят брекети, да се уравновеси напрежението върху цялото със зъби, естествено и от там нататък естествено се запазва със зъбито. Нали, категорично няма как. И при възрастни пациенти дори е желателно, естествено индивидуално, трябва да се прецени от ортодонта. Желателно всеки пациент да минава и при ортодонт за преглед. Споменаваш, че възрастни хора също могат да слагат, а минималната детска възраст за поставянето на брекети каква е? По принцип брекети се лепят изцяло постоянно с зъби. Желателно тоест, в крайно... на млечни зъби няма как? Тоест, трябва да крайно се израсне. смесено с зъби. Да, примерно да е останало за смяна още 2-3 млечни зъба. Поставят се и до 60-70 години, стига да има достатъчно зъби в устата на пациента и план или цел, която ние искаме да лекуваме. Нали... Индивидуално е все пак една кръстосана захапка, също е една обратна захапка в фронта, една дълбока захапка. Неминуемо това са деформации, които рано или късно ще доведат до проблеми с ставата, с пак, както преди малко казах, изтъркване на емайла. Просто по-ранна загуба на зъби. Добре, видяхме снимките, колегите ги пуснаха преди малко за тези изкривени зъби на вашата пациентка. За да стигнат до максималното пребиране и наместване, така че да изглеждат правилни и равно наредени, мен ми се струва, че като че ли тези брекети предизвикват болка. Има ли такава или няма при носенето им? Бих отговорила на този въпрос, че ако бяха толкова болезнени, ако беше толкова болезнено носенето на брекети, те не биха били известни толкова в световната ортодонтска практика. До някъде има един лек дискомфорт първите, може би от 3 до 5 дни, защото все пак неминуемо зъбчето се намества, но не е чак до такава степен. Болката, както нали, съм чувала, някой казват, нали, примерно между приятелки, така в никакъв случай не. А така мнение от ваши пациенти трудно ли свикват с брекети в устата си? Не. Първите 1-2 дни в крайна сметка това е чуждо тяло и то на всички зъби. Да, но в крайна сметка първите 1-2 дни, като бих могла да кажа една нова обувка, първият ден е леко по-дискомфортно, не е до такава степен. Не, в никакъв случай пациентите се адаптират и в